Здравейте, пичове, и добре дошли в това видео. Днес ще разгледаме серията лаптопи на Lenovo IdeaPad 5 Ultra Slim. Може би ще забележите на нашия сайт, че има няколко различни варианта на IdeaPad 5 Ultra Slim. Има 14-инчова версия, има и 15-инчова версия. Има с AMD платформата, с новите процесори от 4000 серията. Също така има и с 10-то поколение Intel. Тук вие имате избор да си изберете всъщност кое от двете искате, Intel и Nvidia или AMD. Като вариантите на IdeaPad 5, които са с 10-то поколение Intel, идват с MX300 серията видеокарти на Nvidia, а пък тези, които са с Ryzen-ите, си идват с градена Vega 5, 6 или 7 графика. IdeaPad 5 Ultra Slim са сравнително бюджетни лаптопи и бих ги сложил в категорията ежедневки, да си ги използвате за работа, да ги използвате за забавление и всякакви такива неща, понеже 14-инчовата версия е по-компактна, сравнително леки са, около 1 кг и 400 грама тежат и могат да се побърят без проблем навсякъде, дори можете под ръка да ги носите. На пръв поглед, когато погледнем лаптопите от тази серия, ще си кажем, че изглеждат доста изчистени, но това не означава, че липсват някакви интересни функции към тях, като например това, че имате капаче за поверителност на камерата и можете естествено да го направите така, че въобще камерата да не се вижда. Също така имате сензор за пръстови отпечатъци и нещо много интересно е, че лаптопа се зарежда с USB Type-C, а другите портове, които са включени, са две стандартни USB-та, HDMI, жак за слушалките, както и четец за карти памет, така че имаме доста неща, които са включени в този упростен на пръв поглед лаптоп. И друго нещо, което трябва да споменем също е аудиото на Harman и говорителите се намират от двете страни на клавиатурата. Лаптопите също са снабдени с подсветка на клавиатурата, което е много хубаво, ако искате да използвате късно вечер и нищо друго няма да свети в стаята ви. Дисплея, да поговорим за него. На 14-инчовата версия естествено има 14-инчов дисплей, на 15-инчовата версия естествено има 15,6-инчов дисплей. Това ни е пределно ясно. Но той е Full HD с IPS матрица и предлага добри ъгли на видимост. IdeaPad 5 Ultra Slim идват с 512 гигабайтово SSD по подразбиране, поне повечето модели, но имате опция да ги апгрейднете на сайта, може да си изберете с какво SSD искате. Тук става въпрос за M2 NVMe SSD, което е включено от най-бързите, така че няма да имате абсолютно никакви притеснения. Но нещо, което не може да се апгрейдва при тази серия лаптопи, за съжаление, е RAM паметта, която е запоена за дъното и просто нямате опция над 8 гигабайта. Това е нещо, което при някои по-бюджетни лаптопи, за съжаление, се случва. Всъщност се случва дори при някои по-скъпи лаптопи, които въобще не са в бюджетния клас. За сметка на това обаче получавате добър хардуер и дори с най-бюджетната версия на IdeaPad 5 ще получите достъп до 720p гейминг. Това е нещо, което мога да кажа. Все пак този лаптоп не е направен за игри, но ето няколко бенчмарка да видите как ще върват някои от любимите ни заглавия. Имайте предвид, че с по-мощните конфигурации на тази серия лаптопи нагоре ще получавате и по-добри резултати в игрите, защото получавате и по-добра Vega графика или пък в случая с Intel получавате MX350 видеочип, което е доста окей за 720p гейминг или за Full HD игри, които не са толкова натоварващи, и спорт игри, ако така мога да се изразя. Това е IdeaPad 5 Ultra Slim. Накратко, получавате за цената доста добри функции, доста добър хардуер и като цяло един лаптоп, който може да ви върши работа всеки дневно и да го носите навсякъде с вас, да го използвате за работа и за продуктивни неща и евентуално, ако цъкате игри от време на време, можете и за някоя друга игра да го използвате, но като цяло е добър за по-скоро студенти, по-скоро за хора, които искат да вършат работа, работа, която изисква стабилен процесор. Това беше всичко за това видео. Ще оставя линк отдолу в описанието за Lenovo IdeaPad 5 Ultra Slim и може да използвате промокод Venom на сайта на desktop.bg за абсолютно всичко и laptop.bg също така, естествено. Така получавате намаление, помагате ми и на мен и това е общо взето. Да, ще се видим в следващото видео и чао!